Здравейте хора, аз съм Ислам Джакаров и днес ще играем CS 1.6. Пасте, не е той не е за гледане. Ще играем този сервер. Както гледате, сме мястото на камерата. Тя е вече леко по-отзад. Хечот. Хора ще имат да се самоубиваме. Вчера бяхме, това ще поделя клип за тази седмица. Не, до понеделник няма да качвам клипове. Да знаете. След понеделник ще качвам, има празници. Това ще го качим днеска. Днеска е събота. Днеска ще го кача. Чакайте хора, нещо бъга. Хора, бъга. Еба. Хора, умре. Това ще се последне, сега го качвам. Точно сега го правя, качвам го, няма да го обработвам. Качвам си го и това е за допълнение, но очаквате друг клип. Това ще 10 минути от клипа или малко повече. Ще ви. Даже по-малко. Не е по-работа, не е по-важно снимането. Сега чакаме. Гледайте и микрофона сменен. Това беше преди тук. Сега тук. Както гледате. Гадното е, че не мога, когато сложа слушалките на тонколонките и микрофона не работи, хора. Просто си говоря топък на клип е тук. Но това е, хора. Някой си правиш. А пък буфера е горе. Пък аз буфера не се занимавам. 4, 3, да. Б. 5. Повече пара. Б. 2. You have to mean. Хора, май го бих аз. Да, аз го бих. Хора, убиха ме, май. Да. Хора, кой се прави? Чакай. Много се мърдаха. Хора, камерата пак ще слезе долу. Искам да си виждам някъде до тук. Не, само главата ми. Но ще го направим. Очаквайте, може да направим сетъп ревю. И вторник, може понеделник. Ще видим. Сетъп. Б4, 1. И дай за патрони да знам, бре. Хора, аз... Това би било 3-1. Не е било 1-3. Имай да се прави. Този пистът е як. Е някакъв моментак. Сега ще се крием тук.
Мултикил 7. Хедшот. Що не ще си. Кой това е, хора? Кой това е? 3. Хора, сега се качваме направо нагоре с тези. Този ми взе кръвта на 77 кръвта. На това се нарича нечестник. Хора, не искам да съм жертва. Видяхте ли? Аз кой съм? Чакайте. Аз кой съм? Аз съм плеер. Хора, както ме биват нечестно. Ще случите и хора, аз викам. Да, знаете, ако остане 10 минути, сам ще се принесвам виновен. Сигурно може да спреш, защото не съм пипал на стръпите. Изтрих си стария бандика, ми качих си още един, защото той се разали. Не знам ще. Защо може да почна да снимам или с рап, или с OBS, може с камтацията, има в камтацията една камера да се снима. А всичко ще си е готово. Види го. Аз съм това. Хора, сега защо? Убиха ме пак. Пред мен бях аз. Но толкова правя. Не постой бомба. Сега имаме повече полиция, можем да вземем 4. Едното, което е гордо е така през тек. Така, гледайте ли хора? Аз казвам, вие не ми вярвате. Защо не вярвате, аз не. И хора, аз тук ще се скрия. Ще знаете, аз съм мека душичка. Кара до там. Тръгна да бягам. Да не убиех. Охо, не ме уби, yes. Имаме пистолечи. Хора, аз го бих. Хора, аз го бих, бе. Това е измамата, хак. Да, аз знам. Видях ли, хора, удрям го в главата. Не взима грам кръв, той ме удря 2 пъти. Не ме уби. Това не става. Let's go. Значи, може да 10 минути като спре, не съм виновен да знаете. Много пари сега да вземем 4-4-то. Може да вземем 4-3, но тя е по-слабата. Аз бомби не вземем нито пищащите. Гледате ли много яка? Не е като 4-3. Аз не обичам много снайперите, но обичам лек снайпер. Гледайте. Това е лек снайпер. Да знаете, силен съм, само че не така слаб съм на хора. Вече 2 години не съм играл това, а пък играл от първи клас, а 2 години не съм играл вече. От първи до